Добър ден, премиера на Норвегия, Ерна Солберг, добър приятел на България. Знаете, норвежката програма е една от най-добрите за нас, за 210 милиона евро по различни теми. Но първо да ви дам думата на мен. Заповядай, Ерна. Много ви благодаря. Първо, благодаря, че ме приехте тук в София. България е много важен партньор за Норвегия в Европа. Ние сме съюзници в НАТО и сме партньори в европейското икономическо пространство. През последното десетилетие ние сме засилили нашите двустранни отношения по отношение на ЕИПА и на норвежкия финансов механизъм. Като близки партньори в единния пазар, ние се възползваме от и чакаме с нетърпение българското председателство на Европейския съвет. Ние чухме българските приоритети, съгласни сме с тях и особено в сферата на миграцията, както и се радваме, че Западните Балкани са включени във вашата програма. С нетърпение чакаме да си сътрудничим с България и да допринесем в областите, в които има нужда. Смятам, че е много важно в бъдеще да насърчим социалното и икономическо развитие, да си сътрудничим, така че хората от двете страни могат да се възползват от това, което правим. Много се радваме, че сме подписали споразумение с България за новия програмен период 2014-2021 година. И наистина вие споменахте сумата от 210 милиона евро. Сферите, в които действаме, са иновации, климат, социално включване, интеграция, правосъдие, както и много други. С нетърпение чакам да работим в тези сфери. Европейската социално измерение е област, която е за от общ интерес за всички нас. Ние всички работим за социално интеграция, социално приобщаване и Инспекцията по труда на България и на Норвегия са засилили своето сътрудничество, като, например, хората, които идват от България към Норвегия, за да работят, не трябва да бъдат експлоатирани. Това трябва да го гарантираме ние, органите и властите на двете държави. Надявам се, че това е началото на още повече дискусии в бъдеще и засилено сътрудничество между нашите държави. Ние сме доста притеснени от това, което се случва във връзка с Брексит и се радваме, че България поема председателството на Европейския съвет в много важен момент, както за Европа, така и за региона. С оглед на границите има доста важни въпроси, които трябва да се решат. Така че всички държави разчитат на стабилното сътрудничество между Европейския съюз и държавите в него. Много ви благодаря. И аз благодаря, Ерна, просто и за медиите да кажа. Виждате, че това, което България се опитва да помага на Балканите, се оценява добре от нашите европейски колеги, защото вариантите са два и днес говорихме с Ерна дълго по темата. Или Европейския съюз и всички ние правиме необходимото да придвижиме напред темата с Балканите, почвайки с инфраструктурата, там където е най-безрисково, и съответно всяка една от държавите да си затваря главите и да си покрива критериите, които Европейския съюз има, но народите, вместо на Балканите, да имат възможност да видят, че Европейския съюз ги е прегърнал и всеки с различни стъпки ще се придвижи напред.
противен случай, на едно мнение сме, населението на Балканите застарява, няма кой да плаща пенсии, идват популистски партии и това става една територия на влияние на великите сили, една територия, в която става рай за трафика и на хора, и на наркотици, и на всичко останало. Така че, леко по леко, виждате от най-уважаваните колеги и в Брюксел, а и тези, които ползват общия пазар като Норвегия, но никой няма съмнение, че Норвегия е една от силите от най-развитите демократични държави в Европа, също се заинтересува, за да дойде днес премиера на Норвегия, да се запознае с това, което правиме и за радост имаме пълната и подкрепа по всички теми, които обяснихме. И за Турция, взаимоотношенията по линия на НАТО, и за това, което се случва на Балканите, миграционния процес, че имаме три възможности за действане, да действаме и трябва да си го отстоиме. На първо място, ние сме длъжни да водиме твърда външна политика и процесите в света, които с бясна сила в момента се развиват. Европейските ни лидери, избрани, председател на съвета, председател на комисията, външния ни министър на Европейския съюз, не само да са много твърди, да участват в взимането на тези решения. Не може тези решения и войни да се водят извън Европа, а всички пасиви да дойдат накрая в Европа. Не е честно. Не е честно. Второ, тези, които бягат от войните, ние като най-хуманната част на света, като истински демократи, сме длъжни да им окажем помощ. И трето, тези пък, които са икономическите мигранти, могат да бъдат приети там, където бъдат желани. Сиреч, ако има нужда от тях. И по тази тема, мисля, че с колегата премиера на Норвегия имаме пълно разбиране. Не може да се вкарват работници или мигранти, които при кучешки условия и минимално заплащане да се облагодетелстват трети страни. Това нито е хуманно, нито е приемливо за нас. И ще направим, работиме по темата, имаме подписани споразумения, но още по-твърдо и по-съвместно ще се действа по тази тема. Още веднъж по програмите, те са за 210 милиона евро, са близо половин милиард лева, не са малко пари, и то сложени на места, където действително най-добре да се усвоят от съответните институции и теми. Още веднъж благодаря, че си тук. Можеш да разчиташ и занапред на нас. Така че, благодаря.